Следващия път няма да се събличам пред теб. Трябва някой хубав ден да си подреда стаята. Да си продадеш стаята? Да си подреда стаята. Това оговоря от 26 години. Няма значение. Чакай, Тира, колко си? Не. Аз ли? Да. Кой ми взе дал? 26. Оу. Оу. Кво е що оу? Пич, ти си на 25. Не, Фокс, сега се разменим. Не, добре ми е. А Стинвей, брат, е с панталон чувал. Иде коментира чувалам. Не знам дали забелязваш, но имам и сламка в устата. Нещо искаш да ми кажеш ли? Искаш и моята сламка в устата ти. Здравейте, аз съм Шерл Хекс и добре дошли в днешният епизод на Among Us. Преди да започнем, ако желаете още на тази игра, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка, и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Имам и една страхотна новина за вас, и тя е, че до вечера ще бъда на живо. Най-вероятно ще започна към 18 или 19.00, а линк към стрим каналът ми ще откриете долу в описанието. А сега ви оставям с видеото и ви пожелавам приятно гледане. Така. Да видим. Ще се паднем до импостъри. Не. Ще имам ли супер сила? Не. Така. Отивам да оправя тока, Бързо. Ти се не го затваряй. А така. Айде. What? Не спряга тока. Еха. Интересно. Ангеле, ако ме убиеш, паля колата, идвам до вас и ти тегля ножа. Пре. Някъде е станало килче. Здравей, Ангеле, здравей, Барби, защо бягате надолу? Стинвей, Габчо. Така. Доста интересно. Ангел и Барбито бягаха надолу. Дали някой от тях ще бъде мъртъв? Така. Лаборатория. Къде? Лаборатория. О, монстъре. Така. Аз искам да клирна. Барби. Ангел и кои бяха на левия генерация? И кои... Не, те слязоха надолу към към О2. А трима човека бяхме на левия реактор. Кои са те? Габриел, аз, Белч. И аз. Е, май наистина тръгнаха натам, за Стино е потвърждавам това. Но Белчо, чакай, но Белчо е бил там. Аз левия реактор. Някой гледал ли е Vitals наскоро? Коя трупа? 100% като са пуснали реактор нещо. Някой бил ли е... Да, може да е... Което означава, че може да е станал преди реактора. Това казвам, затова единствено за Белчо не мога да потвърдя, защото останалите дойдоха от камерите. Но той е бил на реактора, което не го изключва, че не е преполовил мапа. На реактор сте били кои трима човека? Ти, Габриел и кой още? И Стинвей дойдохме от камери. Ангел, Ангел и Барбито бяха към О2. Така че... Малко потвърдя и аз за Ангел. Менчето, Габриел и ти през цялото време ли бяхте на камери? Аз не съм бил на камери. Не менчето. Габриел, ти и Стинвей. Значи аз и Габриел бяхме на жичките, които са над камери. Добре. Шадова дойде отдолу, от отуто дойде Шадова, и отидахме към реактора, където Белчо реално... Значи, накратко се стъпи съм такъв реактора, добре. Ангел и Барби, къде сте били преди това? Те дойдоха... Те минаха... Дойдоха с мен в Electrical, от Electrical останаха там, аз отидох до 2, тръгнах нагоре, като се включи реактора, те продължиха надолу към бойлер рума. И не знам какво са правили, защото аз тръгнах към реактора. Менчето и Белчо. Аз бях долу на О2, после правих това с тубите под О2-то, не с въртенето ми. Другите, после хвърлих буклук и в момента съм отвънка, излязох от бойлера долу
И съм отвънка преди Weapons. Добре. Та, Белчо? Аз спрях левия реактор. Там се разминах мисля с монстъра и Стинвей, ако не се лъжа. Другари, с модвате ли играм? Не, мют. Не. И в момент съм от ясната страна на дропшип. Окей. Okay. Ти пак какво му се скара, Васа, успокой се, бе? Не знам, но... При положение, че Менчето казва, че е бил на О2, Ангел беше там. Видял ли си го? Монстър ли не? Менчето е го! Ей го, хар! Аз си хвърлям съса върху Менчето. Да, бе, няма проблеми. А, Фокс, кралеца може ли да дойде да играе? Да, бе. Далеч от Менчето. Имам едно на ум за него. Нещо, Ангел и Барбито ми се струват като мухи без глави. И при положение, че той каза, че половината си рунт е прекарал все едно там и те не са го видяли. Монстра може да вентва. Здравей, Фокс. Тук виждам крака на Стинвей. Фокса не е. Ангел и Барби пак са заедно. Добре. Мале, в комуникации и в weapons, така не ми се влиза. Моля ви се, оставете ме жив! Оставете ме жив, менче! Разкари се от мен. Знаеш какво? Аз ще се кача горе до дропшипа. Има шанс тук да умра. Нищо, че съм на... в центърът на света. Проблемът е, че импостерите могат да ме видят. О, не, някой се изсмя. Ало? Опа! Някой се задушава нещо. Какво се случва, бе? Мют? Оле, това го помислих за човек и изтръпнах направо. Отивам да проверя какво се случва на Vitals. 100% някой се гътна, защото се изсмяха много мазно. Не! Не! Помост! Разкари се от мен! Добре. Само да не ме отрепа тук. Някой дойде? Кой е този някой? Менчето. Мисля, че беше... Айде бе, ще си спечелят играта. Добре, браво, евала. Монстър. А, той е бил. Окей. Отивам да проверя за трупчета. Проблема е, че ми остават адски много... мисии. Окей, никой не е умрял. Доста интересно. Направо скандално бих казал. Един в лаборатория, един в комуникации, двама, един в електрикъл, двама в комуникации. В електрикъл мигна. Не знам дали някой не се гътна току-що. Неп. А! Белчо току-що умря! Сторич най-вероятно. Там е сам човек. Бързо. Оп. Ай, на някой ще му изкъртя зъбите! Защото монстра видях как... Монстъра намира кил. Монстъра втори кил намира. Да, втори кил намира. Монстъра, чакай, нека предположа. Кил е в сторич. Кил е между Communications и Weapons. Аз тук що видях Стинвей. Аха, Communications. Стинвей беше там. Стинвей е... Стинвей е на лайт. Да, може да отиш нагоре. Преди това беше по-то. Имаме, нали знаете? Може, но мене ми е леко с, че монстъра за втори път репорта и също много бавно върват киловете. Монстъра не мисля, че е. Не мисля, че е монстъра. Колко импостъра имаме? Да, много по-бързо. Мисля, че ще ме ядосаш много скоро. Ама си и ти също. Чакай, защо аз? Аз те защитам, бе! Не, по принцип. Аз за монстра за какво говори. Добре, окей. Монстра е. Да, добре. Аз не казвам, че си ти просто... Да, окей. Значи кила е на Communications, кой къде? Аз съм вътре в електрикъл. Пред лаборатория. Чакай, аз бях в админ. Видях, че има човек в комуникации, двама в електрикъл, трима в лаборатория. Момента, в който нали си тръгнах от админ, минах на Vitals, всички бяха живи,
Мигнах и Белчо умря. И тръгнах да го търси и ти го репорт на момента, в който излязох от офис. Но аз просто тръгнах към сторидж, защото в сторидж видях, че имаше сам човек и си помислих, че там умрял. Добре. Значи за този кил мога да клира на Стинвей, ако е умрял току-що. Буквално, и... буквално преди 4 секунди някъде. Значи, представи си... И Габриел също е на лайтс, видя го как буквално току-що влиза. Кои са трима на лаборатория? Аз съм Ангел и не знам кой друг. Аз съм на лаборатория. Менко мина при нас, да. Ние тримата с Стинвей и Габриел съм сигурен, че сме на лайтс. Габриел го видях как влиза, а Стинвей го видях малко преди това в коридора. Принципно да кажа, че екипа не е много, много стара. Сравнително нов. Мостере, ти глупли си, а той стара пред очите ми. Какво бе? Добре, чакай малко. Значи, кои стрими били тримата в лаборатория? Аз, Барби и Ангел, нали така? Е, какво се случва тогава? Брат, има търт импостър някой. Някой не знае какво се случва явно. Или Фокса го играе твърде добре. Наркомани! Буквално има двама човека, които са ме би видяли, питай ги. Между другото, не съм сигурен Фокса откъде дойде, като се видяхме с него там на... Кил е станал току-що, както и дори да е станал, дори аз... Ако килът е на Communications и Shadow Fox е го... Къде е точно на Communications кил? Отдолу между Weapons и Communications точно. Но, защото... Кила е току-що! Не е много, чакай, нов не е чакай, много стар. Това са 2 секунди максимум. Искаш да кажеш, че ние с теб се видяхме... А аз съм на входа на Lights вече. Даже добре, точно мога да ти кажа, аз съм в горния ляв ъгъл за преди влизане на Lights. Но кой не съм сигурен откъде дойде. Не знам, нямам никаква представа. Монстър знам, че може да вентва. И аз знам. А! Ооо! Добре, не са те, не са те! Тук що ги клирахте! Браво, браво! Или пък не, не знам. Не, не. Нали знаеш, че вълтвам на рандо, брат? Оправете това... Аз отивам в Specimen, докато не могат да убиват. Нямаме никаква информация за убийците, което е невероятно просто. Доста зле се развива играта до момента. Аз имам едно на ум за мен, че още от самото начало, но докато някой не го види. Просто играят твърде предпазливо. А проблема е, че аз малко се забавих с тасковете. За да следя играта. Което обикновено... О, не. Фокса прави, но тук сега ще се... What the fuck? Ама ме е къде? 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 Кажете си, кажете си локациите. А ти тихо, Стинвей, ти тихо. Стинвей е клир за това кил. Стинвей е клир за този кил. Стинвей е клир от миналия рун, добре. Аз съм на вратата на бойлерум. Добре, Фокс къде си? Аз съм в дясно на офис, десния вход, горе. Къде? Горе долу, близко до лавата. О, забрави, ти не си там. Не си там, да. Хайде! Хайде! Близко до лавата! Ей! Ей, къде сте изобщо вие? Си си телепортирам след бенчетата. Аз съм над лавата. Васети, що се върна? Аз казах горе в дясно! Не съм се върнал. Ей! Над офис горе в дясно! Може и да рай, Фокса. Welcome! Не, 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 не. Монстър, ти къде си? А къде? Между двата вента най-горе си се въртя наляво надясно просто. На кои вентове? Двата най-горе до дропшипа. Те къде вървят? Само един до друг. Наляво надясно. Е, добре, някой да излиза от лаборатория? Ход горе в дясно лаборатория и горе в ляво електрико. Фокс, кажи си патинга за този рунд. Моят патинг. Офис, отидохме на слини в електрико. Там бяха Менчето и Габриел. След това тръгнах надясно посока отново офис. И след това продължих надясно към лавата. То не е ставало много торунт. Не знам как ще стигнали до електрикъл, ама... Габи, твоя, Габи! Офис, електрикъл, после... Моля да потвърдиш за Фокса! Да. Аз, Габриел и Менчето бяхме в електрикъл. Менчето продължи нагоре в Япко. Менчето и Фокса оправиха с лените. Да, Менчето продължи посока лаборатория отгоре. Ама, Остър, ти с Сора си правиш тасковете. Правя ги, само 4 минути. Така!
това, което разбрах е, че добре, фокусът на електрика, направя нещо на електрика, отишъл е пред лаборатория, заколява Еменко и слеза надолу. Според мен е... Според мен е... Един е Фокса, за останалите не знам. Добре. А, значи Фокса ми мирише отдалече от две игри. Ти мой, ей, мирише ми, мирише ми на Габриел и Фокса. На Габриел и Фокса ми мирише. И на мен, между другото, точно на това ми мирише. Еми, аз предлагам, така речем, запознахме Фокса. За какво вотна, чакай, за какво вотна? Аз вотнах за Фокса. Но от моя гледна точка... Да го бъдете на 7, давайте, давайте вотната. Чакайте малко, Василе, ти през Спейсмен на Минър или аз не съм те видял ли? Да бе, брат, ти си точно под мене! Или чакай, ти нали си на Спейсмен? Да, и се качвам, минавам през моста и... Да, точно, ами аз отварям... Да, аз отварям вратите, в смисъл, видях, че вратите се отвориха и викам, сапа с кой ще се размина, вратата се отваря и трупа пада. Нещо такова стара. Или беше паднало, не съм сигурен. И те видях, аз те видях, точно като репорт на тялото, видях, че ти се появи долу. И затова те клирвам, защото... Да, защо се върна нагоре? В смисъл, аз нагоре отивам, пич. На къде съм се върнал? Не съм се върнал. Значи ние заедно сме че били Спейсмен, така ли? Да се е, да е върнен. Ето, за Габриел. Да се не се изнервяй. Нещо ми фърват някакви съсове, които... Стинуей явно... Не знам откъде си ги измисля, ама... Ангел и Барбито са живи цяла игра и вървят заедно. Но пак те бяха клир за първия кил. Или искат да ги убиват един по един. Не знам, по принцип Ангел е ретард. Така че няма да се учудя. Реактор. Не ми съжалявам, но ще се сканирам. Някой друг да оправи реактора. Според мен някой е направил сега кил. Кво? Аз съм пълен ретард. Как успях да си го прекъсна? Някой идва отдолу. Моля ти се не ме убивай. Моля ти се не ме убивай. Ох, добре. А, не. Виждам нещо тук. Стинуей. Не. Ти си клир за предния рунд, но не и за този. Искам да живея. Спряха тока. Сега някой ще ми тегли ножа. Ако са Ангел и Барби, Евала им правя. Аре, не! Е, кажете ми, че оправихте лайтс! Еми, тамън ги направихме, ама не знам дали ги зачете. Да, и аз това се чудя. Добре, монстре? Защо? Да. Защото... Защото е пиян. За всеки случай. Мисля, че Габриел е добър избор за кик. Според мен е... Защото... Или беше ти, или Фокса, няма какво. Според мен е кикнахме един импостър. Според мен е също, но... Не знам дали не е добра идея да кикнем Габриел. Така или че няма да се справи сам с толкова хора. Не съм сигурен, че е той. Не. Трябва да е Фокс или нещо друго. А друго да. Беше Габриел. Като че... излезна от лаборатория, къде отиде после? Честно, всяка е ходил. От тази офис. Чакай. Нали отвори вратата на офис, после къде тръгна? Е, аз бях в лаборатория. До сега. Сканирах се, направих онова штракването на копчето. Видях Стинуей идва пак от Спейсмен Рун, защото аз имам още един таск там, обаче просто като го видях и избягах, викам си не ме убива и сега съм на електрика, защото докато тръгвам към другите си три таска, които ми остават от лявата част, стока спря, не помня дали минах над или под сторич, но в момента съм точно до тебе и до не знам кой в електрикал. Така ли? Не съм те видял. Добре, как ти да? Е, да, защото вие го оправихте. Не лъжа. Еми, не лъжа, за какво да лъжа? Буквално ви казах кой е единия. Монстър, не знам. Монстър е клир, ти... Ти, Барби, сте... Да, Габи. Ай, чао. Радвам се, че се усети. Един гласувай, бацай, няма смисъл да чакаме. Става, коре, той е монстър, защото иска да го изгориме. Не е монстъра. Ангеле е... Не, чинче. Айде, бе! Лека! Питам как ме уби! Мраза се ми. Let's go!
Ей! Беше очевидно по едно време, че е Фокса, а Габриел беше другия най очевиден. Да, Фокса не знам, ама винаги... Обаче винаги... Фокса не се отделя от монстъра, аз викам сега ще гледам... Ти, че той искаше да ме асесинира 20 пъти, като видя, че съм с вентовете. Познайте кой не е убиец отново, поне мога ли да вентвам? Yes, мога да вентвам, окей! Мале, мале! 1000 човека сме. Така... Тук някъде нямаше ли вент? Ето тук. Сега ще вен на аз. И ще изляза от сам и ще тръгна към Спесимен, защото си мисля, че никой толкова рано няма да отиде на там, за да си направя най-гадният таск, който е само един. Заради един таск ще отида чак тук. Оле-ле. Малко fast travel. Поне е лесен таска. Добре. И останалите са... Оооо! Ангел и Барбито ми изкараха къла. Някой идва, може би? Сашко, здравей! Добре, Сашко, Барби и Ангел. Здрасти, Габчо. Моля ти се, не ме убивай. Имам готина роля. Менче, моля ти се! На... Мале, цъкнах си на другия монитор, без диска му от паника. Някой гледа на камери, да изиграем едно бързо хоро. Все още не са репортнали нито едно тяло, което значи, че доста зле се справят импостерите. О, не, край умрях. Монстре. Така. Крадеца. Ааа, Саше ме убие. Видя, че имам роля и Саше ме убие крадеца. Не, щом не ме уби, значи не е той. Знаем, че добре играе. Би се възползвал от... Сашко, кога дойде тук? What? Много бързо. Фокс, Ангел и Стинуей. Въй! Тук са 50 човека. Някой умрял ли? Не. Аз мисля, че... Тази игра отново ще я загубят. Айде, де! Call of Land Card, моля ти се! А, тръгна. Я да се върна отново за всеки случай. Не. Не искам да оставам с никой насаме. Въпреки, че така могат да ме клиърнат, но... Чувам краченца. Фак. Сега, ако умра, аз съм си виновен. Така. А, директно излязох? Какво стана? Спряха комуникации, май. Някой нека дърник играе. Кой спира комуникации за Бога? Хм. И това не работи. О, две комуникации, лаборатория... Всеки е на някъде си. Никой не е умрял. Фокса леко телепортва. Готю и Каби излизат от тук. Не. Далеч от мен. Значи, така и така не е станал кил. Натискам бутона да рестартирам кил кулдауна. И да видя какво подялите се случва. So... И аз това се чудя. Що са с тасковете? Абсолютно нищо. А дори аз съм направил таскове тази игра. Аз не правя таскове. Аз мисля, че... Представиш си колко ми беше скучно. Импостерите са хора, които ги е страх да правят килове. Габи! Значи, аз чакай. Можем... На задника на Готю. Искам... Какво са задника на Готю? Значи аз искам... Искам... Искам Габриел и Белчо. Аз си го заплюх. Така, искам да клирна монстъра... Задника на Готю ли? Искам да клирна монстъра и крадеца. Да не би да се сканирали. А? А, сканираха ли те? Не, защото те на най-подходящия момент... Те в най-подходящия момент можеха да ме убият. Да. И можеха да ме убият. Не са двамата импостери. Ама аз видях, че вентваш, брат, аз се избягах от тебе. Абе, тихо, бе, глупак! Сега ще ме убият! Просто от говедо, бе, брат! Защо го каза, бе? Пас си, брат! Аз не знам, не знам. Добре, как си да го видим, е... Да, честито, той ми подписа смъртния акт. Абе, човек, ние спечелим от таскове без това, бе, спокойно. Да, но аз ще умра! Не, няма да си направи таскове, ти няма да позволи да спечелим с таскове. Е, виж, така, че... поне знаем, че не си ти убиеца, какво? Така да ма, точно спочвам да си правят тасковете. Давам гаранция, че един е Белчо. И аз мисля, че е Белчо, даже би го вотнал. Аз го вотнал, скипна.
Аз просто така ли? Габриел, защото ми беше като пъпка на газа човек през цялото време и ходихме, минахме почти всичко. Добре, после аз ако бъдто не бил, че Габриел ги нацелим от първия рунд, без да имаш... Следващия път няма да се съблича пред теб. Ясно! Няма да знам въпроси. Аз си ходя. Ангеле, просто не искаме да знаем такава информация, моля ви. За Белчо ли? Ама пак ли не е човек? За Белчо, някакви в джакузата, сега тук се вличат. Е, моля такова нещо. Ама мусора, знаеш, че всяко стане е поредна игра, брат, не мога да го накараме да играе. Той не остава никога до края, аз съм го виждал, не го накара никога. Ни да, защото не е това видео или го пащаме. Добре, нека живее. Но моля, импостери, напред ти кил, дори да съм аз. Не, нека да съм аз. Убийте Васил, това с авент. Монстъра мисля да му тегля ножа. Ще бъде твърде със, ако се падне импостер и го убия първи. Гай, сега как ще ми ходи по задника. Така, връщаме се след половин час. Спряха ток, аз влизам в шахтата. Ще се крия. Докато не оправят тока, няма да изляза от тази дупка. Ще изчакам да ме изхвърли. А така, направо излизам тук. Че имам таскове наляво. А, дясно. Здрасти, Габи, здрасти, монстре. Оле, ще трябва да пълня пак. Това е онзи досадният таск. Защо не видях вратата? Брррр. Кога? Едно убийство, браво! Кото ме? Ално на communications излизаш ти, заключват се вратите и вътре кила. Това е shapeshift сигурно нарочно. Братле, вие не бяхте ли? Чакай малко. С кой се видяхме горе в лаборатория? Как съм стигнал до там долу? Аз тръгнах надолу. Кога? Отворих вратата. В самото начало. И тръгнах надолу към... Как се казва това? Чай го бе. Е, това не беше кратък рунд. Чакай, имах време да обиколя, да намеря монстъра, след това да ходя до електрика, да се разходя до офис и сега съм в крайната част на офиса. Аз бях в лаборатория. Аз да не съм ти покемон да ме намираш. Пак се видях. Просто така се случи! С крадеца бяхме в лаборатория, после аз мисля, че е Барби, защото Барби буквално... Не, Барби, като съм играл с нея, импостър, тя ги кълца без да мисля. Чакай малко, ти си след това Барби дойде от дупката. Добре, готи сега къде си. Не, вярно, глеждах се за това. Аз съм на спесемен. Бях в лаборатория, сме си да правят... Я дай пак! Какво? Къде си? Готвайте, готвя. И след това... Почти бих предложил да хвърлим Белчо направо. Да, съгласен си. Аз знам, че съм слаб. Обещам ти, като съм импостър, да ти убиете пръв. Убийте го! Убийте го! Стинка, слушай. Добре, добре, няма да убиваме Белчо. Аз вълчо. Убиваме Белчо. Ще ме прави ти ме вълчо. Убивам та Стинка, знам къде е. Не се знам, просто разбираш ли. Другите... Да, бе, да, добре. Добре, сам да видя. Не съм виждал само да ме пусне импостър. Не! Първи си, брат. Или пък, или сега се опитваш да ме измамиш тук. Не, пред всички ще убия. Чакай, какво? Аз съм объркан вече, не мога да следа историите на всички ви. Добре. Върде сме много, никой не е умрал. Ще е публична смърт, ако ще умра. Екзекуция. Айде следващата игра ще се наредим, ще отделим Фокса и Белчо и ще чакаме дали ще умре. Айде. Ява. Готио путана. Не им стигна местото. Един гном по-малко, повече злато за нас. Така, аз все още съм жив. И ще се опитам да си изпълня нещата в лаборатория, преди играта да е свършила. Въпреки, че най-вероятно ще спечелим без тасковете. Но, аз съм длъжен да пробвам. Тези поне са лесни. Минус 13. Въй сутринта в града ми беше минус 7. Чао, чао, господин туалетна хартия. Не. Здравей, Фокс. О, не, Фокс, разкарай се. А така, не.
Фокс, тръгвай си от мен. Аз се махам от тебе. Няма да се върна. Махам се от теб, не те искам. Че ако си ти случайно... Я да видим кой ще умре. Раз, два, три. Сега. Днес моля, никой не умря. Монстре, бъди добър човек. Така да е. Добро конче. Това е най-трол рундът ми от към страна таскове. Буквално толкова зле ги правя, че... О, Габи сега. Махам се от тебе, махам се, махам се. Стой, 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 стой. Добре. В безопасност съм. Някъде. Ще се пролее ли кръв? Мога да оправя тока, но няма. Така или иначе сме много живите. Айде, айде, ще го оправя. Някой дойде. Аз, Габи, Барби, Белчо. Някой седи на камери, монстра е сам, Стинуей и той е сам. А, не! Разкарай се, господин чувал. Ние ще спечелим с таскове. Ако не репортна тяло, което не знам как ще се случи някой да умре. Мисля, че твърде много хора седят един до друг. Този вент е само от едната страна до другата. Айде ще го използвам. Fast travel насам. Да довършим жичките. На мене ми се стори ли тук имаше някой? А. Стинуей. Аааа! Помощ! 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 Аааа! Не ме убивай! Моля ти се! Къде е трупа? Чакай! Стинуей! Стинуей седеше на вент! Защо седеше на вент? Първо си оправях жичките там. А, добре. И второ, къде е, къде е кила? Бате, аз така пищях! Кила, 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 къде е? А, къде е, къде е? Добре. Така, един въпрос само преди всичко да започне. Монстъра е, като излезна от офис, вент нали до лаборатория? Не. Значи имаше двама, един излезна от офис, другия излезна от лаборатория. Ау. Ау. Да, монстъра беше с мен. И кредит. И да, и кредит. А защо сте толкова много хора заедно, да ви питам? Ами, не знам, те не просто, следва. Просто, не, кредица тук ще дойде, аз просто стоя в офис. Напротив, кредица винаги витава около мен, а ти също. Не, какво? Аз бях в офис, ей! Ти това, че ти дойде при мен. Така, дайте, дайте да кажем кой къде е, за да мога да разгледам, да видим къде е трупа. Аз ще започна от себе си, защото никой не иска да каже. Аз съм в моята паник стая в communication, задях, че беше затворен. А Барби, къде не ме е трупа? Не, Белчо къде е? До сторич. Къде е до сторич? Я пак си помисли дали си на сторич. Прав е! Прав е! Казах до сторич. Видей го да минава от там. Аз все още мисля, че е Барби, защото тя вента до мене. Не съм вентнала. Имам чувство, че тя пък не знам. Буквално 5 секунди през това. Аз през цялото време ще стоя на камери, видях на камери Белчо да убива Габриел. Welcome. Браво. Защо не го кикнахме в началото, Белчо? Да, защо? Буквално го казвам в първи рунд. Е, учи, имаш не шока. Ей, Белчо, нали щеш да ми направиш публичната смърт? Ей. Казах следващата игра. А дали първият е бил готио? Да, естествено съм. 100%. Еми нещо не се адмютва, което значи, че... Не, от тук нататък ходя само с някой. Джиджи! Джиджи! Окей. Някой човек, бях жаден за кръв сега. Но, честно е така, готи очаквах, че ти ще направиш повече килове. Аз си брат, ще ходят по 2-3. Ей, играта е решила да бъда добър човек през цялото време. Тиваме да оправим тока. Фокса бяга от Белчо. Някой няма ли най-после да го направи това нещо? Я да видим. Айде! Спрете тока! Ехо! Добре, те научиха, че аз веднага идвам на тока и не го спират. Тъжно. Тъжно!
Еми, отивам към О2 да си направя първият таск с Сашкото. Така. След което, ай тук долу. За сега нещата вървят просто невероятно, освен че нали не се падам импостър, което... Ех, искам да убивам. Здрасти, Менко. Моля ти се. А така ли трябваше да е? Да, окей. Нямам в weapons, което е добре. Няма да ме убиват там. Да погледнем дали има трупове, което е много вероятно. Няма. Какво правят импостерите? Много са се притеснили днес. Опа, добре де. Умря току-що. Най-вероятно на security. Office weapons. Не, току-що дойдоха. Много странно. Еми. Някой друг ще ги оправи. Здрасти, Фокс. Здрасти, Габи. Здрасти, Стинка. Барби Лефна. Рип. А, ще свалям. Значи, Steinway е clear за момента. Ако не се размина с труп по-нагоре, разбира се. Но тогава и Фокса става с заедно с него. Сега ще разберем. Поне се надявам импостерите да не са в тази част в момента. Айде де! Къде е кила? Така. Не, да, окей. Така, значи... Чакайте! Огоре, клиро, репортвате! А, клиро... Обаче, няма да играе с вас. Готви стино и са клиро. Готви стино и са клиро. Къде, къде? Така. Лавата. Искам да кажа, че Белчо умря Фокс момента в... смисъл... Когато ме видя да влизам в админ, а смисъл там през тунелчето, аз бях на Vitals и тък му казвам, аре бе, тия никой не се убили, в този момент Белчо умира. И тръгнах да търся към спесимен, защото видях, че има хора. Истика, който виждам Vitals насякъде ли? Не, бях на... Пич, слушаш ли ме, от офис идвам. А, да, окей. Монстъра мисля, че е Vitals, защото той каза преди малко. Да. Та, предполагам, Белчо е умрял на security, защото само там имаше човек сам. Да. А кой е лесна? Барби. Барби. Тино и Гутил са клиър, това става крадеца и Габриел. И менчето. Аз съм в... лаборатория. Някой излизаше от лаборатория. Кой излизаше от лаборатория? На къде? Навън или навътре? Към спейсмен? Към... Аз бях в лаборатория. От спейсмен някой излизаше към лаборатория. Отвори се вратите. Аз съм там някъде. Аз съм там. Добре, а къде беше приел преч реактора? И къде сте? Офис. Прито и бях на Weapons, Communications. Значи, горе дропшип, Weapons, Communications, Office. После оправих реактора, лаборатория. Да, мога да потвърдя, че влезе в офис, защото видях, че някой влезе в офис на админ. Добре, и двете тела ли са на едно място, или? Не. Пак ти казвам, това на Белчо е около 23 секунди. Белчо умрява в началото сравнително. Значи репортвате Ангел или кой репортвате? Ангел много пъти ги бях на долната част, доста пъти. Крадец? Ти какво прави? Крадеше сърца! Значи моят пат беше от Electrical, после админ офис и лаборатория. Кой да пикаеш там в туалетата? Е, ти тук що каза... Той тук що каза патинга на менчето, който очевидно... Къде си бил? Electrical, О2 направих там една мисия. След това отидах в Weapons, там имам квест, после отидах в офис и после лаборатория. Аз казвам, че го видях да излиза от Кенефа в лаборатория, който иска да ми вярва. Аз това видях, като тръгнах от Specimen Room нагоре към реактора, го видях да излиза от Кенефа. Значи или е пикал, ако е пикал, не си измил ръцете, гарантирам. Той друго да не е правил. Или някой ми е дал шефчифт. Е, ти току-що го каза, че си бил там, по принцип. Някой ми е дал шефчифт. Значи не си в лаборатория. Не бе, глупак, бях там, бе. It's too late. Аз се обърках. Да, аз съм не се измил ръцете, това е. Готил, Steinway и Васето са клиър.
И монстър е клиър. Габриел не си ли тръгна, когато Васето влезе? Да. Или беше с вас? Бях с тях на лаборатория. Инстинкт 3. И след това се тръгна. Да, аз... и на админ офис. А, монстър е клиър, като Артура ме ли бяха заедно? Да, и ще да питам, откъде Васе пак знае, че монстър е клиър, като ние не почти сме го виждали. Ти глуха ли си какво каза той? Ти глуха ли си какво каза? Той е Vitals! Не си е измил ръцете, ви казвам. Няма значение, ти не беше при него през цялото време. Сашко, Сашко! Тролиш. Пича каза, че е умрял първо Белчо и... да. Няма как да не му вярвам при положение, че е познал. Качваме тук. Мисля, че около 20 секунди са нужни на kill cooldown-а. Включваме това. И токът спря. Аз ще се запътя към админ отново, за да погледна кой къде е. И най-вероятно ще стане кил, защото импостерът е в паника. Уепънс остана един, спесимен един и горе на лаборатория един. Трупчета. Бол. Да, менчето. Бързо действа, пича, бързо действа. Я да видим обаче кой е. А, няма никой тука. Не знам кой убиха обаче. Сигурно в лаборатория. Тук имаше двама човека. Ехо. Има ли някой вкъщи? Ехо. Брат, къде е умрял той? А! Нямам никаква представа. Къде е това чудо? Най-после. Обиколих цялата галактика, за да го открия. Този сега ще направя още един кил. Много лошо. Тов съм. Останаха ми най-простите таскове. Ооо. Айде. Съм готов. Така, остана само да разберем кой е убиецът. Някой изяпа камери. О, крадеца. Сега ще ме убие. Разкарай се, бе, пич! Ама... как си знаех? Брат! Е, не, ти си пълна вързия. Добре, на моя екран изоставаш адски много. Как ме убил там? Тъжен съм. Къде е? Търси го толкова време. А, между другото, не е нужно... не, не е нужно дори да казваме нещо. Мисля, че знаем кой е импостър, по принцип. Кои са импостерите? Да, така е. Значи, Алекс и монстъра взаимно се клирват. А, Готи и Стиной бяха клирнати. Това единствено става Крадеца и Габриел. Не, Крадеца, да си Габеля, да учи. Хайде пак! Аз цял рун съм на това, на камери. Няма как да е Габриел, за да пътя... Крадеца е 100%. Крадеца е 100%. Габриел току-що, така че вече знаем, че е той. Айде! Така става, като ме убиваш. Да, за те. Да ти кажа ли аз най-трогателна история? Значи, седях си аз и гледах как Габриел гледа камерите. Така просто от вратата го гледах. Да може. При което Крадеца дойде и видя как аз го гледам, как той ги гледа. И веднага след това communication спрях. И в прекрасен момент беше развален. Пак го стъсвам. Първият път, че не си изми ръцете. Втория път... Ама брат, това е много трудно. Тук е impossible. И ви малко трябва да се разделяте, бе, човек. Ама аз стоя сам цялата игра, ей! Тук си изгледа с цялата игра сам, брат. Цялата игра съм сам. После видеото ще ти па изпрата записа. Искам само да кажа, че това е втората поредна игра, с която си изпълнявам всички таскове. Иди да разчиташ много фокса да ти прази видео на нищо, ще ти просто имате късмет, че Барби лев на бат. И бягах и ти ме убил 10 метра! Да, не е срома, за това бягаше.
Добре, спечелихме абсолютно всяка една игра, като на последната, точно накрая, трябваше мен да убие. Макар и на моят екран да беше много по-далеч и да ме уби от нищото. Както и да е. За мен това си е успех. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, чупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.